Нека ви покажа каква е системата, какво е сърцето на съдържанието, как може да правите милиони гледания на месец без никакъв проблем. Знам, че всички сте тук за това, така че да започваме. Най-важният елемент е куката. И знам, че сте го чували 1000 пъти, но точно това не сте чували. Това е разликата между 200 гледания и 2 милиона гледания. И целта е да предизвикате масово любопитство, шок, тъга, припознаване в свой характер в първите 5 секунди. Ако не може да направите това, няма да станете вайрал със сигурност. Визуална и вербална кука. И има и още две. Един начин да зададеш въпрос, на който уж даваш отговора, но зрителя остава за да го разбере, ако е интересна тема. И реакции. Също имат много голям шанс да станат вайрал, ако реагирате на нещо, което в момента е тренд. И сега ще ви дам един пример за абсолютно всички куки. Като да кажем, първо да пробваме с вербална кука. Това е да кажем, когато аз снимам жена ми как носи 2 едини под мишницата. Ако първото изречение, което кажа е жена ми успя да пренесе 2 едини половин километър, хората няма да го гледат. Те знаят вече какво се е случило. Тях вече не им е интересно. По какъв начин може да питам въпроса? Мога да го кажа по този начин. Дали жена ми ще успее да пренесе 2 едини за 500 метра? А това ще стане още по-интересно с визуална кука, когато динята е над главата. Да видим дали жена ми ще може да носи диня над главата си за 500 метра. Това вече е различно. От това жена ми успя да пренесе диня 500 метра. Коренно различно. За визуалните куки трябва да сменяте кадрите през 2 секунди. Оптимално. Защото, както знаете, нищо не ни е интересно, нищо не може да ни задържи вниманието и всичко е безсмислено в този живот. Да, ама поне може да сменяте кадрите бързо. Като също много хубави визуални куки са отзаде, на фона ви, някой да жонглира в далече в горния десен ъгъл. Се вижда винаги най-добре, защото окото на човек сканира. Той първо очаква да види заглавие отгоре. Най-често там има. Оттам минава погледа, слиза надолу към човека, слиза към субтитрите, слиза надолу към описанието. Ако нищо от тези неща не го хване, той се продължава надолу. Да минем към текстовата кука. Това е текста, който слагаш отгоре. Там пак трябва да е нещо, което предизвиква любопитство или шок. Сега ще дам един пример с шок. Например, всеки път се сещам за бившата, като видя това и трябва тогава действието да започне с 1 секунда по-късно, защото първо четат заглавието и след това почват да гледат видеото. А те като изпуснат първите 1-2 секунди от това, което се случва, ако е нещо важно за схващане на историята, те ще го подминат, защото няма да го разберат. Тоест, за сега какво уточнихме? Трябва да има любопитство или шок. Също така трябва да сменят бързо кадрите, да има пожелание човек отзаде, нещо, което се движи отзаде, дали е движеща се маймуна, дали е цвете, което се движи от машина, няма никакво значение. Важно е да има движение отзаде. Даже не е важно, просто това е визуална кука, която доста често действа, ако нещо, което оставите да мърда отзаде, наистина се върши работа като хората и е достатъчно контрастно на цялата картина, че да може да ти задържи вниманието и да се загледаш какво е това. Текстови куки, които да слагаме отгоре, като аз ще ви дам над 100 кукички, даже мисля, че са 500, но тук ще ви излъжа, които ще ги оставя долу в описанието и под всеки епизод ще има инструменти, ще има данни, които сме събрали, ще има и много видеа, които обясняваме после защо работят и какво точно от видеото стана вайрал. Следващото е Knowledge Gap, дупка в съзнанието, когато покажете нещо, но то не е наред. Като да кажем, събирате зърна от рис и оставяте едно зрънце да седи там. И се правите, че не го виждате и продължавате. Това побърква зрителя. Побърква зрителя, когато искат да запълнят нещо в главата си, Knowledge Gap го наричам аз, но не могат да разберат той наистина ли не го вижда, той защо не го взима, да се запитат някои такива въпроса. Но това съдържание е малко по-трудно, макар че и през него ще минем по-късно. И емоционалната кука, мисля, че не аз споменах по-рано, когато покажете своя или на приятел силна реакция, хората почват да се чудят, пак е към любопитство.
Защо се радват? Защо е тази мъка? Нали? Защо се случват тези неща? А хората искат да разберат. Да оставим куките, сега е време да махнем всички празни пространства. Всяка стотна, в която никой не говори, нищо не се случва, трябва да я няма. Това сте го чули 1000 пъти, ще го кажа 1001 път, защото е много важно. Едно от най-важните неща е да няма и секунда, в която не се случва нищо. Така човека се чуди, добре, сега за какво го гледам, какво се случва, той не се чуди, директно скролва надолу. 1 секунда ви трябва да загубите вашия зрител. А ако загубите 250, после загубите 25 000, 250 000 и 2 милиона и половина. Така че за 2 секунди може да загубите много. Има тестове, които сме гледали за едно и също видео, но едното видео продължава 5 секунди повече от другото. Едното свършва с емоцията на дете, как то се радва на подарък, мисля, че беше от непознат човек. Следващото е 5 секунди как го пита: ти откъде си, нали, какво правиш, къде отиваш. И в тази ситуация защо се случва така? Защото зрителя, за да хареса видеото, трябва да му харесала последната секунда. И това може да не е последната секунда от видеото ви. Той може да гледа 10 секунди от 30 секундно видео и 10-та секунда просто толкова да му е харесала, да хареса видеото и да продължи надолу. Така че много е важно за харесвания, за коментари, последните ви секунди. Те са изключително важни, ако искате engagement. Но за това пак ще говорим по-късно, пак се разсеях. И трябва да добавяте развръзка в видеото ви. Защото ако, както дадох примера преди малко, ако финалното нещо, което целите да се случи, хората, да кажем, защо гледат това видео? За да видят как се прави кокосов шейк. Пример ви давам. Ако аз от 30 секундно видео на 15-та секунда вече имат ясната рецепта за кокосов шейк и после за другите 15 секунди пусна реклама, моя, кой ще остане за рекламата? Никой. Ако искате да вкарате нещо, го вкарвате преди крайния резултат, за да може хората с такъв интерес да го гледат. Но това вече влиза към промоушън видеята, който пак ще обясня малко по-късно. И накрая трябва задължително да покажете това, което сте видели от началото, написали от началото, съжалявам. Защото ако човек ти гледа видеото до края и остане разочарован, той няма да ти гледа второ видео. Когато един човек е доволен от нещо, той казва на 2 човека. Когато не е доволен от нещо, казва на 5 човека. И в съзнанието му, естествено, това, че не е доволен, винаги е по-силната емоция. Така че не искате да се го причинявате. И как реално почва да стават милиони гледания на месец? Вие не може постоянно да мислите за всички тези детайли, да се чудите всеки път какво да измисля. За това сме оставили обучени роботи, които да ви помагат с идеите, да ви правят стратегии, да ви правят стратегии за личния бранд, да ви правят стратегии за фунии, за автоматизации, за качването на съдържанието, кога, как трябва да е и какво да е самото съдържание. Може да ги намерите отстрани в секцията AI Bots. И другото нещо, което много ще ви улесни живота е: повтаряйте. Защо хората си мислят: айде направих едно успешно видео, събра 150 000 гледания с тази кука и този текст. Нали? И с това дадено нещо накрая, което сте дали на зрителя. Защо не го направите отново? В друга среда, с малко по-различни думи, но смисъла да е същия. Той не отива до абсолютно същите хора, а и да отива до същите. Вас не ви интересува. Докато този формат работи, повтаряйте го. Ще дам пример с тиктокърка. Прави един танц 100 пъти поред. И в 100 пъти има по 100 000 гледания. Тези резултати, когато отиде при някой бранд и им каже: вижте аз колко гледания правя, те повечето брандове не разберат. Не знаят, че са от танци. Те си виждат резултата, мале ние много я гледат, мале дай да ядем продукт, мале дай да направим пари. Така че докато още не са образовани толкова брандовете за какво е това инфлуенсър и как работят, е вашето време да повтаряте. И не ви говоря да танцувате. Говоря ви, когато видите, че някоя кука работи, изпробвайте на още 5 различни теми. Когато видите, че тази тема е интересна и хората остават до края, естествено, че направите още по тази тема. То даже не знам дали трябва да ви го казвам. И ще направим последен чеклист на 5 неща, които трябва да сте сигурни, че ги има във видеото ви преди да го качите. Вербална кука. Изреченията да са ясни и грабващи. Второ, визуална кука. Кадрите трябва да са светли, да се сменят бързо и ако
отстрани фона се движи, е плюс. 3. Текст. Дори да не е пов, който е написан над главата ти, текста може да е долу в дескрипшена и да почва с нещо скандално, нещо, което ще искат да продължат да го четат, ако е в същата ваша сфера. И 5. Аудиото. Трябва да имате хубаво аудио, което се чува. Трябва да имате субтитри. 70% от хората гледат без субтитри. Така че няма смисъл да качвате нещо без субтитри. Това ще ви забави толкова много алгоритъма, дори видеото да е хубаво. Защото хората са в автобуси, в училище, университети, работа, закусвални, ресторанти. Хората си гледат TikTok-а навсякъде. Мисля, че говорихме достатъчно за това как да направите viral структура. Мога да добавя само още едно. Когато правите обучително видео, в което давате някакво value, някаква стойност, използвайте най-обичайното кука, основа на историята и накрая действие, което да извършат. Напишете коментар, последвайте ме, пишете ми за още. Ще ви пратя този туториал, ако ми изпратите съобщение. Има толкова много неща, за които после ще говорим за всяка отделна част, как е структурирана, как може да стане и защо да става така.